При записването на един текст се вниква много дълбоко в смисъла ритъма, откриват се нови дълбочини, както и дефекти на текста. Как премина сближаването ти с Емил Андреев, с неговите два романа Стъклената река и нашата книга? Близък ли ти е този автор? А, да. А, бих казал, а, че за мен е. А, това беше особено а, предизвикателство, тъй като в книгата съществуват много нива и, и има доста сериозни изисквания към интерпретатора, в случая аз. А, било то на, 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 на ниво а, език, защото в книгите му съществуват диалекти, съществуват а, чужди езици. И също така на ниво психология, тъй като героите са му доста разнообразни, хора, които имат свой свят и се надявам, че съм успял да, да вляза някакси в, в техните светове и, и да подам на публиката богатството на техните преживявания в, в този материал. Според нас ти си блестящ в а, тази интерпретация. И на двете Но, не съм сигурен. Така. Разказите на Иво Иванов пък са за удивителни личности, които да. са американци. Да предимно. Да. Тези истории са ти сигурно познати. Как са пресъздадени те от Иво? Да, някои са ми познати, някои са ми изцяло непознати. Иво е изключително еродиран момче а, и автор, а, който се интересува силно от а, а, живота в Америка и в а, нещата, които а, той описва. А, има а, много. А, много скрит смисъл. Неща, които на пръв поглед изглеждат силно американски, свързани с тамошния живот, но в същото време за мен те носят едно голямо общо човешко послание. Не са ограничени от никаква географска ширина. И дълбочината, с която той ги разглежда, е удивителна и, и силно вълнуваща за мен.